това. Да имах 100, 100, 100 живота, щях да те търпя, изневерил, пил, бил съм с друга. Да ти простя, да имах 100, 100, 100 живота, но ми е един, тръгвай си, върви си. И тука какво казваш, тъй не разбраха, ама много го пя. Сега ще ти кажа, като дойдеш в моя отбор, ще ти издам тайната. За най-любопитните, за тези, които не искат да изпускат нито един миг от изпълненията на участниците от моя отбор, последвайте канала на Гласа на България. Ето тук.